Изпитвате силна болка в ходилото? Възможно е да допускате една от тези 3 грешки, които влошават състоянието. Вижте кои са те. Грешка номер 1. Просто игнорирате болката. Тя може да намалее за кратко, но причината остава и с времето често се задълбочава, което води до хроничен проблем. Грешка номер 2. Неправилни обувки. Твърде тесните, прекалено меките или износени обувки променят начина, по който се натоварва ходилото и ежедневно задълбочават проблема. Грешка номер 3. Самолечение. Използването на мазила, стелки или упражнения без ясна преценка и насочване не решава проблема, а в някои случаи дори може да го влоши. Най-важното е да се установи точната причина за болката и да се постави правилна диагноза, тъй като различните състояния, като плантарен фасцит, плоскостъпие, изискват различен подход на лечение. Кинезитерапията и рехабилитацията имат ключова роля, като се насочват към първо причината, те подпомагат за намаляване на болката, възстановяване на правилната биомеханика на ходилото, укрепване на мускулатурата, подобряване на походката. Ако изпитвате болка в ходилото, не отлагайте. Запазете час за консултация в център Кинезиолайф, град Стара Загора.